Него е този пич вече тренира, аз още приказвам с вас. Айде, идвайте насам, защото се почваме. Плуване. Now watch this. Добро утро. Време е да ходим на плаж. За днес сме планували интересни приключения, но успеем да ги осъществим. Литко е почти готова, аз съм готов и се спущаме към плажа. Здравейте, мили приятели! Разбира се, няма как да пропусна да направя една хит тренировка тук, да взрива малко краката и след това да поплувам малко. Да мога да изгоря малко енергия и пространство да освобода, да мога да седна после и си хапна спокойно един сандвич. Него е този пич вече тренира, аз още приказвам с вас. Айде, идвайте насам, защото се почваме. Време е за плуване. В цело Егейско море сигурно има една дупка и аз на излизане баш с нея стъпих на криломаницата с неба. Ебе му пичко материно. Отивам на гьол. Един гьол в скалите. Да се меткаме, ако можем. Дано не си потрошиме краците. Както виждате, пътя е офроуд, така че спрехме колата на едно готино паркингче горе, за да ни е безплатен паркинга фактически. Става долу просто в таверната при гьола да си купиме нещо. Показваме едно талонче. Его е. И то така ще ни стане по-евтино хем долу в таверната, хем безплатен паркинга. Пръдно. Това е нещо неизменно в програмата ни. Лидето сигурно после като се прибере и споделя на приятелките си как прекарахте вашата почивка. Пламе ме уведомяваше във всеки един момент за своите физиологични изпълнения. Една за мен информация. Мъжа започна да споделя своята пуп information. Значи той наистина смята, че ти си жената и те обича. Да. Един гьол до морето. Това е атракцията, една от атракциите на остров Тасос. Цял ден мога да намерите много паплач, когато се опитвам да се меткам. Сега и аз ще опитвам да се меткам. Целта ми, е да се метне от тук от по-високото. Все още ми тупка сърчицето от тук, затова ще е оттам, дето се метат децата. И тогава ще прогресираме нагоре. Дано не си разбия крака или глава. Аз надолу от главата няма да се метна, защото ме е страх, ама. За мен ще остане iPhone. Искаш да умра, нали? Искаш просто да се метне от тук и да умра. И какво е това? Ние всички тук сме против правилата. Ще се метам.
а сега ще караме каяк. Загребеме. Тренировка за гръб и корем. А ако искаме да вкараме флексорите на бедрените стави, заставаме така и започваме. Ремчето и гръба. Ако искате тренировка, вземете си каяк. С гръбата, лодката, най-великата риба е на работ 60-те, защото са категорите. Почва да излиза. Скоро трябва да се излиза. Остават още 20 минути. Няма да бъдат загубени. Аз ще бъда до края изтути. Най-великият рапър на света. На 7 момента. Тук нямаше риба. Ще ни тренера. Бензина. На бензина! Право е ли не? Айде! Аз съм силен, здрав, як стабилен, крепа като некъв психично лабилен. Аз вече се притеснявам. Абе, аз съм с тапите в ушите на всички. Се вълнува, сега че била с тапите, пак суетни си тук и не знам си. Стапи си, защото ако паднеш в водата, ще имаме умрънка живота, че виждаш ли ти е влезнала вода по бота. Я давай ново кано. Влизам да поплувам още към час и после ще капна. Разбира се, защото тук правят много готини сандвичи. Не, този ден видях един, че яде някакъв бургер, не си взема бургер. Значи, в центъра на остров Тасос сме, в град Тасос, Лименас, както е по-известен май, не съм сигурен, може и да бъркам. Захлебваме в момента с Лидито в един много готин ресторант. Това, което прави впечатление е, че в повечето ресторанти много сервитьорите говорят български и имат меню на български. Този ресторант, който сме, този човек е там. Беше много мил, намери ни места. Веднага ни опъти какво може да си вземем. Той веднага беше благосклонен към нас, с усмивка. Ни посрещат, обслужват и така нататък. И сега ще думкаме риба. Ще направим една разходка и с центрото на Лименас. Лименас. Ако питате каква салата ям, лучена. Главно от лук, защото е това да яде лук. Аз ще хапва сега вкусните доматки тук с вкусно сирене, а мен ми се потат очите, ям лук. Риба, батко. Я един таска риба. Не знам как се ядат скариди вкусно. Абе ям всичко и това е нормално. Разбира се, пак си взе пилешко. На фона на тази цялата риба тя си взе пилешко. Лидия, тя яде за 5 минути е така бързо набутва нещо в устата си. Какво ти казаха е там? Седехме, чекахме там гладни, прегладнени. Тя нервираше и газираше, няма ли намерят маса. Седнахме, поръчахме си. Наяде се с тарамаха и верм, и лед, и малко салата. И сега дойде цялата тази риба, плюс нейното филе от пиле. И тя вика, аз се понаядох. И приключи играта. Сега аз трябва да избухам всичко. What are this? Now watch this. I'm gonna fucking devour everything here. Devouring food is my second nature.